Да се помолим. Господи Боже, благодарим Ти, че в Твое име се събираме, Боже. Моля Те се, Господи, да ни откриеш това, което трябва да знаеме. Моля Те, Боже, да ни дари с мъдрост, да отвориш умовете ни, Боже, както казваше Мария, Боже, да скатаваме всичките тия думи в сърцето си, Боже, и да размишляваме над тях. Моля Те се, Господи, да благословиш часа. Амин. Сега ще чуем една песен. Oh.
Слава на Бога! Нека кажем амин! Преди около 2000 години по прашните улици на Палестина вървяла една личност с дружина приятели, търсеща човекът, който затъваше в грях всеки ден. Търсеше човека, за да може да го избави от грехът, който го наранява всеки ден и унищожава. Тази личност се казва Исус Христос. И тази сутрин ще говорим точно за Него. Когато обикаляше Исус, един ден решил да отиде на едно място, където имаше много болни хора от различни болести, страдащи много години от живота си. Историята, която ще прочетем, се намира в Евангелието на Йоан 5 глава. И ще прочетем от 1 до 8 стихове. Чуйте как се развива самата история. В търсещето, в обикалянето на Исус Христос, той решава да отиде на едно място. След това имаше юдейски празник и Исус отиде в Йерусалим. А в Йерусалим, близо до овчата порта, се намираше капалнята, наречена по еврейски Витсада, която имаше 5 предверия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и парализирани, които чакаха да се раздвижи водата. Защото от време на време ангел слизаше в капалнята и размътваше водата. А който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да беше болен. И там имаше един човек, болен от 38 години. Имаше човек болен от 38 години. Вероятно и другите хора, които са били там, и те дълго време са страдали от своята болест. Но Библията ни докладва само за този човек, от колко време е бил болен там. Исус, като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече боледува, му каза: искаш ли да оздравееш? И така съм озаглавил темата си тази сутрин. Искаш ли да оздравееш? Чуйте отговорът на този човек. Болният му отговори: Господине, нямам човек, кой да ме спусне в капалнята, когато се раздвижи водата, но докато дойда аз, друг слиза пред мене. Исус му каза: стани, вдигни постелката си и ходи. Първо го пита: искаш ли да оздравееш? И човекът обяснява на Христос своят проблем. Аз много искам, Господи. Затова съм тук. Но няма кой да ми помогне. И вижте, Христос казва нещо много важно. Никой друг не може да каже това. Стани и ходи. И в 9 стих чуйте резултатът от това, което говори Исус. И човекът веднага оздравя. Вдигна постелката си и започна да ходи. А този ден беше събота. Христос не е губил времето си тук на земята. Той обикаляше човека. Обикаляше и търсеше човекът, който се нуждае от него. И отиде точно там, където трябваше. Точно там, където хората най-много се нуждаеха от него. И той направи нещо много важно. Той помогна на този човек. Той премахна греха от него. Премахна тази тегота, която го мъчеше 38 години. Днес милиони хора страдат от различни болести. Хиляди стенат в болничните си легла, другите треперят от ужас пред смъртта. Всички те задават болезнени въпроси. Те са няколко. Защо е всичко това? Защо страдаме? Защо съм на легло толкова дълги години? Защо точно сега? Защо точно сега трябваше да се разболея? Защо точно сега трябваше да се случи с домът ми това?
На мен ли трябваше да се случи? Има ли там горе някой? Има хора, които се задават въпрос. Има ли там някой горе? Защо не ми помага? Ако има някой горе, защо не ми помага? Защо само стои и гледа? Аз ли съм най-големият грешник? Защо да не поживея още малко, си казват някои хора? Не е справедливо. И започваме. Аз, все на мен, все на мен, все на мен. На всички тези драматични въпроси от страна на хората, които се нуждаят и страдат днес, Бог дава отговор. Той не става индиферентен. Той не е безразличен към всичко това, което се случва с човека днес. И отговорът се намира в Псалом 136, 1 стих. Чуйте какво ни казва там Псаломът. Казахме 136, 1. Славете Господа, защото е благ, защото милостта му трае до века. Скъпи приятели, Бог не е забравил да бъде милостив към нас, защото това е Неговото естество, това е Неговата същност, това е Неговият характер. Той е благ и е милостив към всеки един от нас. Той и до днес продължава да бъде баща на нас, човечеството, на нас хората. Той никога не се е отрекал, че Той ни е баща. Винаги ние правихме крачката назад, за да се отдръпнем от Него. Животът, който живеем, идва от Него, дарителят на живота. Не може без Господ да ни пази и да ни подкрепи ние да сме живи и здрави. А често пъти болестите ни са последица от нашите грехове. И ужасни от всички, и много ужаси идват в нашия живот. Често пъти нашите болести идват от последица на нашите грехове. Грехът разделя човека от Бога и убива истинското ни щастие, разрушава отношенията ни. Ако трябва да се върнем в Едемската градина, защо трябваше Бог да изгони Адам и Ева от градината? Защото се греших. И често пъти ние се подаваме на греха и без да съзнаем, дяволът ни кара към този път и ние всеки ден, когато правим грях след грях, ние без да усетим се отдалечаваме от Господа, нашият Господ Исус. Внася в душите ни омраза, завист, алчност, гордост. Крайният резултат от греха е смърт. Ако трябва да дадем друг пример. След развилата се история в Едем, когато Бог изгонва Адам и Ева навън, когато им се раждат деца, какво става с синовете им? Те си помогнаха много, бяха подкрепени един на друг. Така ли докладва Библията? Не. Ако трябва да се върнем, какво казва? Каин уби Авел. Виждаме как грехът започваше да покосява, започваше да унищожава. Скъпи мои брати и сестри, когато Исус Христос приема човешка плът, мисията му е насочена към нас хората днес, към нуждаещите се от Него. Неговата мисия беше насочена към човечеството. Кажете ми един момент, в който от живота на Исус, в който Исус просто е бездействал. Имаше ли такъв момент? Не. Христос е идвал със специална мисия за нас, грешните хора. И Неговата мисия ние разбираме по-ясно записана в Евангелието на Матей и там 4 глава, 23 и 24 стихове. Чуйте какво казва Евангелистът. Казахме 4 глава и там 23 и 24 стихове. Тогава Исус ходеше по цяла Галилея и получаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството,
като изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ сред народа. И се разнасяше слух за него по цяла Сирия и довеждаха при него всички болни, измъчени от разни болести и страдания, обладани от бесове, епилептици и парализирани, и ги изцеляваше. Нямаше болест, която да се противи на Исус. Там, където беше Исус, настъпваше изцеление. Настъпваше нов живот, настъпваше надежда. Състраданието на Исус е безгранично. Той служи неуморно на хората, независимо от време и място. Независимо от време и място. Той е безграничен. Той е извън времето. Той може да бъде навсякъде. Стига ние да го потърсим. За него няма човешко същество, заслужаващо да бъде подминато. Той проповядва спасителната истина и изцелява измъчените от болките. За него няма човек, който не заслужава неговата милост. Всички човеци са скъпи пред него. Може в нашите очи да кажем, този не заслужава Божията милост, не заслужава Божията благодат. Той заслужава смърт, той не заслужава спасение. Но в Божите очи няма такъв човек на земята, който да не заслужи спасение. Неговата мисия и цел беше точно такава. Той възлюби света, не възлюби България, не възлюби Америка, не възлюби Китай, Франция, Германия. И да кажем, има определени хора, определена държава, която Бог е избрал. Не, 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 той възлюби света, затова дойде. За да може всички хора да бъдем под привилегията да бъдем спасени. Матей 11 глава, 5 стих, ни казва нещо много важно. Чуйте! Слепи поглеждаха, куци прохождаха, прокажени се очистваха и глухи прочуваха. Мъртви биваха възкресени и на сиромасите проповядва благовестието. Колко погребения е направил Исус? На колко погребения са го извикали да изнесе надгробно слово? Няма нито един такъв момент. Христос е възкресявал. Той е изворът на живота. Ето Христос има за цел пълното възстановяване на човек. Той затова е дошъл тук, защото Сатана разруши това, което имахме в нас. И Христос трябваше да дойде, за да може да ни помогне да възстанови всичко това, което трябва да бъде възстановено в нас. Христос казва нещо много важно в Йоан 10 глава. Чуйте. Не напразно казвам, че Бог е дошъл да ни възстанови напълно. Защото Библията го казва. 10 глава, казахме, 10 стих. Крадецът влиза само да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат вечен живот. И да го имат изобилно. Да го имате изобилно, казва. Христос иска да ни възстанови като хора, като Негови деца. Не само да изцелява недъзите в тялото ни, но и душата и сърцето и умът ни искат, за да може да се възстанови и да ни преобрази отново да станем Негови деца, послушни и да го следваме навсякъде. За съжаление обаче, нашият свят не признава, нито отдава почет на нашия Господ Исус Христос. При своите си дойде, казва Йоан, своите му не го приеха. Той дойде, за да ни спаси, да подари милост, благодат, надежда, сигурност, щастие, радост, мир. Но от наша страна какво направихме човечеството? Ние го унижихме и го приковахме на кръста. Но въпреки всичко, Христос не спира. Той не спира да се грижи за нас. В Деяния на апостолите 17:28 се казва в него,
се движим, дишаме и съществуваме. Ако Бог не е този, който дава живота, този, който се грижи за нас, къде щяхме да бъдем сега? Ако просто беше ни оставил е така, всеки сам индивидуално да се оправи, какво щяхме да направим? Нямаше да има надежда за нас. Без Христовото идване, без Христовата смърт и възкресение, нямаше да има смисъл нашия живот. Но благодарение Богу за това, че Той сам избра и прие да дойде при нас и да ни спаси. Той съчувства на всички човеци, без значение какви сме. Бедни, богати, големи и малки, черни и бели. Той съчувства на всички. Искам да ви прочета една история на едно момиче, която е преживяла много горчивина в живота си. Чуйте какво казва тя. Удивителна е историята на Джони Ериксън в преодоляването на депресията и горчивината след жестокия удар на съдбата. През 1967 година, на 17 годишна възраст, при скок във водата, тя претърпява злополука и е парализирана напълно от раменете надолу. Борбата с собственото ѝ тяло минава през много тързания, натрапчени въпроси и сълзи, докато накрая се научила да се доверява на Бога, който я обича, въпреки че е допуснал скръб в живота ѝ. В своята неизброима автобиография Джони пише. Чуйте какво казва тя. Открих, че Господ Исус Христос може наистина да съчувства на състоянието ми. Върху кръста, през онази агонизиращ ужасни часове, в очакване на смъртта, той е бил неподвижен, безпомощен, като парализиран. Исус знае какво означава да не може човек да се движи, да не може да си почеша носа, да не може да се обърне, да не може да изтрие очите си. Бил е като парализиран върху кръста. Не е можал да движи нито ръцете си, нито нозете си. Христос знае точно как се чувствам аз. Едно момиче я сполетява един ужас. Скача във водата и в самият скок, в самото падане във водата, става неподвижна. Става парализирана. От раменете надолу. Нито може да движи ръцете си, нито нозете си. Много дълго време тя се е чудила и се е задавала въпроси и се бореше със себе си, докато не откри Исус. И тя казва нещо много важно. Вижте, ние хората, които може да се движим, може да бъдем в полза на нас самите и на хората около нас, често пъти забравяме тази истина, че Христос е способен да ни съчувства във всичко, което изпитваме. И е способен да ни измъкне от всякакъв проблем, без значение от какъв характер. Но една парализирана девойка разбира великата истина. И тя казва, аз разбирам. Знам какво е почувствал Исус в момента, когато е бил прикован на кръст. Той е бил абсолютно като мен. Не можеше да се движи. Беше прикован. Но дори да сме здрави, все пак, може да си кажем, но дори да сме здрави, все някога ще умрем. Докато надойде Христос втори път, смърт ще има на тази земя.
Всеки от нас ще живее различни години, според благодата дадена от Господ. Какъв е смисълът на всичко, след като в края неизбежно губим живота си? Може би някой си казваме така. Да, има болни хора, но пък каква полза имаме и здравите? Като неизбежно някога ще умрем. Но има. Голяма е ползата, брати и сестри. Голям е ефектът. Защото Библията продължава да ни говори. В Филипяни 3:20 глава казва, че нашето гражданство не е тук на земята, то е небесно. И това трябва да ни стимулира. Това трябва да ни даде голям стимул, че тук не приключва всичко до смъртта. Да, от гледна точка на човеците, да, край. До тук приключва. Не. Има нещо много по-хубаво, много по-важно тук. И нещата не спират до смъртта, която ние познаваме като човеци. Още, в Йоан 14 глава ни се докладва, че Исус, когато се е възнесъл, Той е обещал нещо на своите деца, че пак ще дойде и ще ни вземе при себе си, така че където е Той, да бъдем и ние с Него. Това трябва да ни стимулира и да ни даде смисъл в живота ни. Още, Йоан 11 глава 25 стих казва така, който вярва в мен, дори да умре, пак ще живее. Е защо? Как? Не те разбираме, Исусе, сега. Какво ни говориш? Който вярва в мен, дори да умре, пак ще живее. Еми, като умре човек, къде ще живее? Христос ни казва, че Той ще дойде и ще възкреси всички мъртви. И ще бъдем всички заедно с Него. Скъпи приятели, бързо минава времето, затова искам, преди да завършиме, да чуем една песен, след което ще продължим. Thank you.
хубавата песен. Наистина Бог да ни помогне да имаме наистина огнена вяра, която ще ни помогне да посрещнем проблемите и предизвикателствата в живота ни много по-лесно. И така, ако преди 2000 години в лицето на Исус Христос се случваха много чудеса, много възкресения, Библията докладва, че днес, в наше време, може да станат пак. По същият начин. Може да оздравеят, може куци да проходят, слепи да поглеждат, глухи да прочуват, мъртви да биват възкресени. Може. Ако попитаме Библията в Евреи, 13 глава, 8 стих, чуйте какво казва тя. Защо ви казвам, че също, днес може пак също да стане това? Казахме Евреи, 13 глава и там 8 стих. Исус Христос е същият вчера, днес и до века. Библията ни казва, че Бог не се е променил. Ако преди 2000 години е изцерявал, днес също може, чрез своите деца, които са се посветили на Него, които водят посветен живот. Сутринта в урока казахме за пребъдването. Които пребъдват в Него. А Неговото пребъдване в тях е точно в резултат на това, че ще положиме ръце, казва, и болните ще оздравеят. Ще кажем на куция, стани, вдигни постелката си и ходи в името на Исус. И той ще стане. Знаете ли, в апостолската църква ставаха много чудеси и знамения. И това им помагаше да спечелят благоволението на хората и на Бога. Хората изнасяха болните на улицата, когато минаваха апостолите и си казваха, поне само сянката на Петър да ги докосне и те ще бъдат изцелени. До каква степен вяра? Представете ли, само сянката му да мине оттам? Те вярваха, че ще бъдат изцелени. Но това беше за това, защото те бяха подкрепени с силата на Светия Дух, който е подарен и на нас днес. Скъпи мои приятели, не знам как ви звучи всичко това, което говорихме до сега, особено на здравите, които сме тук вътре. В кавички казвам здрави, защото привидно изглеждаме здрави. Може да ви изглежда нещо, което някаква приказка се е случило, може да стане в очакване в бъдещето и така нататък. Но ви питам, поставете се на място на някой болен човек, който всяка сутрин, щом се събужда, тръгва към шкафчето за лекарствата, всяка вечер преди да си легне, се насочва към шкафчето за лекарства, повече ги употребяват, отколкото хляба. Ако се поставим на хората, на място на хората, които не стават с месеци от леглото си, ужасяващо, само като си помислим. Но Бог, казахме, че няма да остане безразличен към всички ни. Ако преди е можел да помага на хората, днес също може. Сутринта чухме в опитността на брата. Невъзможно да имаш деца. Но Бог направи чудо. Аз вярвам, че в живота ви Господ е направил поне едно чудо. Може да не сте обърнали внимание на това. Ще дойде време, когато Духът Божий ще ви потикне и ще ви припомни, когато Бог се намесва в живота ви. Ако го е направил един път, може да го направи още веднъж, още много пъти. Стига ние да го търсим и да вярваме в Него и в Неговите обещания. Да завършим. Откъде черпим ние силата днес? От Святия Дух. Нека непрекъснато да търсим ръководството на Святия Дух. И тогава ние ще бъдем силни. Но Господ ни апелира нещо много важно. Ако си болен и медицинските възможности са на изчерпване, казват, няма шанс, до тук, Христос казва,
Който вярва в мен, дори да умре, ще живее. Христос пита днес всички ни, искаме ли да оздравеем? И физически, и духовно. Ако да, нека да го приемем. Ако си самотен и няма на кого да се облегнеш, няма на кого да споделяш плановете си, мечтите си, мъките си, проблемите си, Христос е на разположение. Когато си отидем вкъщи и ще се помолим преди да хапнем, споделете си с Исус. Исусе, от дълго време съм самотен. Моля те, помогни ми да превъзмогна това, тази самота. От дълго време страдам. От дълго време мечтая за еди какво си. Споделете го на Исус. Не го крийте в себе си. Докато не го споделим на Исус, той не може да действа. Детето, докато не ви каже, искам вафла, вие не му купувате. Той казва какво иска. И вие се стараете да го направите. Разбира се, ако е добро за него. По същия начин Исус иска да говори с нас. Иска да води диалог с нас. Да му споделяме. Да водим една интимна връзка с него. И да кажем, Господи, в работата имах днес проблеми. Знам, че ти можеш да го направиш. Споделете на Господа. И тогава ще настъпи една промяна в живота ни. Тогава ще получим една лекота в сърцата и душите ни, че никой не е в състояние в този свят да ни даде такова нещо, което Исус днес ни предлага. Ти ще си щастлив, ако може да кажеш на Христос следните думи. Ти си моя спасител от греха. Кажете му днес. Ти си моя живот всеки ден. Ти си моята сила за победа. Ти си моят верен приятел. Ти си моя истински брат. Ти си моя добър пастир. Ти си моя ходатай пред Отца. Ти си моята светлина по пътя. Ти си моя хляб всеки ден. Ти си моя мир в бурите на живота ми. Ти си моята мъдрост, правда, освещение и изкупление. Нека днес да кажем всички тези неща на Исус. Нека да предадем сърцата си и да му кажем, Господи, аз боледувам от теди каква си болест. Докторите казаха, че не може. Но аз знам, че ти си над всичко. И затова предоставям абсолютно всичко в твоите ръце. Нека Бог да ни благослови, като Негови деца, да покажем истинска вяра в живота ни, чрез която, нали, Той ще ни изцери и това ще бъде свидетелство за много хора. Амин. Благодарим на Бога след това на брата за хубавата и добрата проповед. Сега ще чуем една песен от нашите хористи.
нека да се изправим. Знаете ли, когато брат Валя говореше, мисълта ми минаваше, че имаме доста брати и сестри, които са болни. И може би църквата ще бъде по-пълна, когато идват на църква. Затова ще помоля с двама човека от вас. И третия ще бъде аз, ако обича брат Сашо Ганчев, кастира на църквата, да се помоли. И също брат Александър Драганов, след това ще бъда и аз. Запомните, брати и сестри, които са под обед. Боже святе, благодарим, че отново сме при Теб. Благодарим Ти за Твоето Слово. Благодарим Ти, че църквата е пълна. Моля Те, изпълни ни със силата на Твоя Дух от небето. Дай ни този небесен дар и не ни лишавай от тях. Боже, имаме доста брати и сестри по домове, които са болни. В този момент Те моля, нека да почувства Твоето небесно изцеление, за да може да оздравеят и да бъдат Твоето присъствие. Благослови ни, молиме Те в името на Исус. Амин.